Здравейте! Добре дошли в поредния епизод на Single Step Podcast, където всяка идея има значение. Аз съм Хари и днес ще ви запозная с една много ярка личност. Това е Федя. Тя е фотограф и толкова много повече. Здравей, Федя! Здравей, Хари, радвам се, че съм тук. Днес съм ни приготвил една много пикантна тема за разговор. Сигурна съм. Иска ми се да си поговорим за еротика, фотография, за изкуството като форма на терапия. Чак не знам откъде да започна. Затова давам думата на теб. Кажи ни повече за себе си, с какво се занимаваш, какъв е твоя подход към изкуството. Добре, ще се опитам в първата част да съм по-събрана, тъй като нещата наистина са много. Аз съм отраснала около изкуство и съм възпитана с изкуство, което ми даде много. Като фотограф аз се случи така, че започнах да изследвам теми като срам, като какво е табу, хранителни проблеми и някакси цялото това нещо доведе до терапевтичния подход в изкуството. Не случайно специализирах арт-терапия, за да може този процес на снимане, на рисуване, на каквото и да било, да остави по-траен отпечатък и да има връзка с едно себеосъзнаване, което понякога ни е много трудно да случим в просто разговор. Арт-терапията е за този, който твори изкуството или за този, който наблюдава изкуството? Арт-терапията е за всеки, който има душевността и пространството да си го позволи. Както и самото изкуство. Да си позволи изкуството или да си позволи да го... Да си позволи срещата с себе си през изкуството. Добре, това мисля, че открехва една врата към много по-голямо измерение. Смяташ ли, че в моментите, в които създаваш, в моментите, в които натискаш бутона на апарата, в момента, в който виждаш кадъра, смяташ ли, че това е момент, който може да лекува? Оказа се, да. Оказа се, че понякога е доста по-лесно да се видим през очите на другия. Ако имаме доверие на този човек, бихме му позволили да види много повече от нас. И се разкриваме по един понякога непознати за нас начин. В образа, който имаме нужда да покажем, а държим скрит. Да. Може би затова е толкова ценно. Какво друго в живота и изкуството ти се откроява? За мен лично през фотографията аз много по-лесно се срещам с хората. И много по-нежно, много по-поетично мога да разкажа кои са те за мен. И стана и мой начин да комуникирам със света. Тоест ти определяш изкуството като форма на комуникация. Да. Как бихме могли да опишем комуникацията като форма на диалог през призмата на изкуството? Къде е обратната връзка? Това е един много голям въпрос, който ние в момента можем да загатнем малка част от отговора му. Но с или без изкуство много е важно кой стои срещу теб. Много е важно каква е енергията на човека от среща на събеседника. И също така е важно с каква настройка влизаме ние, какво искаме да кажем, какво искаме да покажем. И също е важно да останем в кожата си, дори да бъдем неразбрани. Което е един голям човешки страх. Смяташ ли, че еротиката е по-лесна за разбиране? Говори по-емоционално, по-дълбоко. Да, ако говорим за емоционално, за дълбоко, за смислено, през еротиката е един от начините.
Смяташ ли, че има лесно обяснение за това, защо някои артисти предпочитат да говорят с еротика? М, Бих ти дала, може би, некоректен отговор. Да, А, моля. Понякога заради грешни подбуди. А, Не искам и няма да генерализирам работата на колегите със сигурност, но да срещнеш един човек, когато той иска да ти се открие в своята уязвимост, ти да търсиш в него, в кавички тук е еротиката, по-скоро нещо плътно, нещо, което да задоволи твоите собствени перверзии, понякога би ги нарекла. Това е едно грешно търсене на еротика, защото там има само секс, там има наистина лъст. Тоест, всъщност това, което аз чувам, поправи ме ако греша, е, че еротиката в изкуството не се намира в призмата на артиста, а се намира в начина, по който се експресира модела. Трябва да има двама души. Тоест диалог. Задължително е да има диалог, няма как. Ако искам да те срещна, ако искам ти да ми се разкриеш, камо ли ако си гол, аз би трябвало да положа усилие, за да може да има доверие между нас. Защото човек е много уязвим, когато е без дрехи. И тогава има един момент, в който цялата нежност и цялата любов трябва да бъдат на масата, за да можем ние да сме приети каквито сме. В това е еротиката, в нежността да търсиш и да намираш другия. А не той просто да е обект, да е едно голо тяло, което застава и аз като една хена се разхождам срещу него с фотоапарата си. Втория вариант е ужасно потискащ. Има ли граница и къде се намира тя между еротика и порнография и кой си позволява да я наложи? Еротиката търси. Еротиката създава предпоставка за това да може да бъде развихрена една фантазия. Тя е много красиво пазена тайна. Порнографията от своя страна е едно изключително функционално, ако щеш, изкуство. Аз не бих го определила като такова, но порното има своята функция и той изпълнява много добре. Там нямаш търсене. Там имаш право куме в очи. Какво по-хубаво понякога от това? Понякога това се търси. Понякога това се търси, абсолютно. И ако това е... има такова търсене, има такова предлагане, аз съм супер окей. Установихме какво представлява границата. Къде се намира тя? Как я прекосяваме? Защото има ли неусетно прекосяване на тази граница или тя винаги е ярка, недвусмислена, стояща? За мен като артист има много ясна граница, но тя е вътрешно усещане. Пак се връщаме към комуникацията. Да, диалога. Диалога. Аз нямам нужда да показвам голота и вътрешности. Много е интересно. Никаква нужда. Но много често в моето студио, когато дойде някой да го снимам, много бързо пада, се преминава през по-скоро момента с събличането. И аз това намирам за много красиво и по някакъв начин много валидиращо за връзката ми с човека отсреща. Защото това означава за мен доверие. Аз виждам, че ти няма да ме съдиш. Независимо колко аз не харесвам или харесвам тялото си, независимо, че аз съм гол и съм пред теб. Това е огромно. Благодаря ти за това откровение. Всъщност, ценна информация е. И тя ме води към третата част на въпроса, на който всъщност ние до голяма степен отговорихме. Кой налага
границата между еротиката и порнографията, но всъщност явно погледа, идеята, емоцията, прочита. Погледът е много важен. Погледът е много важен и тук аз ще говоря от личен опит за това, че много често моите фотографии провокират мъжката част от обществото. Казвам мъжката, защото това са хората, които са позволили да изразят своето мнение по-инвазивно в някаква степен. Повечето мъже виждат в моите снимки секс. Нещо, което описано от тях много граничи с порнографията. И тук вече идва конфликта, защото при мен няма търсене нито на този ефект, понякога нито на... Твоят диалог носи друг смисъл. Моя диалог носи друг смисъл, е много точно казано. И грешният прочит понякога мен много ме фрустрира. Но не е ли изкуството точно това? За да бъде разчитано. Както, когато, от когото. Би трябвало да ти кажа да. И аз ти казвам да. Това не означава, че винаги съм съгласна. Смяташ ли, че повечето артисти също биха казали да? Но това не означава, че са съгласни. Да. Аз мисля, че бихме излагали, ако кажем нещо друго. Всъщност, знаеш ли, за първи път наистина откровенно разбирам за какво се говори в случая. Наистина, толкова фрустрация, когато твориш каквото и да е. И ти вплиташ в това, което създаваш, някаква идея, вплиташ емоция, вплиташ своята вселена. И я пускаш. И се очаква, че ти трябва да я пуснеш безвъзмездно. Трябва да я пуснеш, тя да отлети и да заживее свой собствен живот. Обаче, когато видиш, че това, което си сътворил, бива взето и бива пренаписано от призмите, от погледа, от травмите на тези, които го наблюдават и го гледат, и го прочитат, и го изяждат, това фрустрира. Като артист, да, фрустрира. Но като... Ако го погледнем през призмата на терапия, много интересен въпрос. Какво в това произведение ме кара да се чувствам ядосана, тъжна или просто не ми харесва? Какво ме провокира от среща? И тук вече това се превръща в място на диалог, а не просто в един нон-стоп хейт. Ами тогава нека да вземем тази толкова фрустрираща за теб идея, че толкова много мъже виждат в твоите снимки секс. И да я приложим в идеята за терапия. Нека да разберем защо тези мъже виждат само секс. И това може би да успокои твоята фрустрация. Аз имам фантазията, че бих работила с повече мъже модели. Защото виждам един много различен потенциал и едно много необятно поле на работа, тъй като жените и мъжете са различни. Нали? Нека така да си го кажем. И моите срещи с мъжкия пол до момента пред камерата ми са били доста... доста странни. Аз искам само да вплета в нашия разговор, че се чувствам изключително горд, поласкан и щастлив, защото съм бил пред твоята камера. И всъщност резултатът от това, че съм бил пред твоята камера е нещо, което и до ден днешен значи много за мен. Този диалог, който имахме с теб по време на тази сесия, особено предвид факта, че не беше диалог между двама, всъщност беше нещо много наситено като изживяване. Аз няма да го забравя. Да считам ли, че съм един от малкото мъжки модели, застанали пред обектива ти?
Да, абсолютно. За мен също беше много наситено изживяването и много приятно. Аз още пазя много тъпъл спомен за това. И тук аз имам въпрос. Какво беше твоето преживяване? Да бъдеш, повечето хора мислят, че са наблюдавани и че има една инвазия, която е много, много лично преживяване, затова може би е добре да... Ако трябва да съм напълно откровен със себе си, защото в крайна сметка това е разговор, който трябваше да проведа със себе си първо, усещане за свобода. Всъщност, след изживяването с теб, аз много промених подхода си към фотографията и към еротичната фотография. Изживяването ми с теб ми отвори очите в много направления, бидейки един все още съвсем прохождащ фотограф. Това усещане за свобода, това усещане не за погледа на Big Brother, а по-скоро за приятелска ръка, която те води. Усещането, което имах по време на нашата сесия, беше: покажи ми точно толкова, колкото смяташ, че искаш и можеш, и аз ще взема най-красивите елементи от това, което ми показваш, но няма да ги променя. И ще ти ги покажа обратно. И това смятам, че трябва да бъде целта и фокуса на всеки фотограф, независимо дали снима еротика или не. Много ти благодаря за... Наистина съм тръгната от обратната връзка. Когато си говорим за мъже, които са заставали пред моята камера, имаше особеното усещане, че те по някакъв начин трябва да се покажат и докажат на мен. Аз нямам претенция към никой, който застава срещу мен. Аз нямам търсене, сега ти трябва да ми покажеш нещо. Тоест ти си усетила един дълбок смисъл на патриархат, дори в този вид общуване. Да, който мен неизбежно ме фрустрира. Пожелавам ти повече опит. Пожелавам ти повече модели от все сърце. И минавам на следващия си провокативен въпрос. Цензурирала ли си се сама себе си? Било то от някаква емоция или от нещо друго? Спрямо идеи, които съм имала, или спрямо кадър, който не съм публикувала? А защо не и двете? Спрямо идеи не съм. Не ми е хрумвало, че мога. Кадри, значи? Кадри със сигурност. Социалните мрежи аз предимно публикувам в Инстаграм. Арт-терапевтичната си работа и по-актовите фотографии. На всички ни е ясно, че социалните мрежи са изключително не знам как да го кажа дори, смисъл. Те цензурират по начин, който е извън рамката на изкуството. Това, което аз исках да те попитам по-скоро, е тази вътрешната цензура. Усещането вътре в теб. Да, не съм си помисляла да цензурирам себе си. Когато осъзнах и утвърдих за себе си, че имам изкуството като метод, в който мога да се покажа и разкрия, няма как да го пусна. Не ми се вижда редно. И това е една отговорност, която аз съм поела и продължавам да поемам пред себе си, понеже трудно е. Трудно е да се показваме като артисти. Все пак ние говорим за нашия вътрешен свят. И той е уязвим. Поне моя. Ако пред теб има човек, за когото ти знаеш, че цензурира себе си, какъв би бил подходът ти? Какво би било посланието ти? Аз много обичам да работя с личен пример. Най-вероятно бих разказала история, в която
аз съм опитала да потисна нещо в себе си, а то е много мое и като усещане, и като част от характера ми. И то не е проработило, защото аз не съм била щастлива в това. Понякога хората чуват личния пример. Аз лично. Да. Личният пример е ценен. Той поражда дълбокото усещане за емпатия, което е един диалог на душевно ниво. Добре. Ако приемем цензурата за разрухата на изкуството, кое би бил противовесът? Истината, любовта и доверието. Много добре, много добре. Аз отказвам да живея без тези три неща, мисля, че... Истина, любов и доверие. На въпроса с цензурата, аз много искам да чуя и да разбера повече за това, защо хората го правят. Каква е причината? Страх. От всичко, от всеки, от разкритие. Аз много съм се изморила да ме е страх от разни неща и обикновено в момента, в който се хвана, че ме е страх от нещо, се хвърлям през глава в него. Пести ми повече енергия, отколкото просто да стоя и да си мисля сега аз какво да направя. Аз обичам да си говоря с хора, които ги е страх, за да мога да ги разбера по-добре. Просто аз съм доста крайна към себе си в това отношение. Всъщност си много права в това отношение. Страхът, мисля, че беше видео на Уил Смит. Или беше TED Talk на Уил Смит, в който той разказваше, че страхът е очакването нещо да се или да не се случи. Но когато въпросното нещо се или не се случи, няма почти никакъв ефект върху нас, или поне не толкова силен и дълготраен, колкото страхът, през който сме минали преди това. Да. Много е изморително да подготвяме себе си за нещо, което може да се случи, може и да не се случи. Има ли подход изкуството като терапия към страха? Има, но и той е действен. Не е да стоиш и да го мислиш. Какъв е подходът? Какви са действията, които изкуството провокира в нас или може да провокира с терапия? Най-малкото, че има директна провокация. Едно изображение, една картина в най-общия смисъл много по-лесно бърка на места, на които нас ни боли. И реакцията е мигновена. Реакцията минава и през тялото, и през състоянието, което изпитва човек. И тук вече е въпрос на това, отново, кой гледа, за да може да проведе разговора със себе си. Какво отсреща ме притеснява. Слушайки те, стигам до едно много базово заключение, което е ясно на повечето хора, обаче честичко го забравяме. Страхът е провокиран от болка. Толкова много често. Да. И когато го осъзнаеме, страха се стопява. Да, когато знаеш, че има слон в стаята, си при всички случаи една стъпка напред. А когато си го признаеш и си кажеш, да, окей, аз го виждам, почваш да имаш и избор как да реагираш и какво да направиш. Което е много важно. Има ли, според теб, извънземни? Задължително. Харесвам. Нямам какво да добавя. Приключихме епизода. Има ли, според теб,
Граници в изкуството. Смяташ ли, че то е пак вид цензура, обаче цензура от друг тип? Смяташ ли, че в изкуството, във всеки един момент от неговото развитие, гледайки исторически, има една рамка, която ако я преминеш, биваш оплют от обществото? Ти биваш оплют от обществото понякога за това, че дишаш или си обул зелени чорапи с лилави обувки. А, ам, Обществото за някои неща не би трябвало да е критерий. Камо ли за изкуството и за границите. Има хора, които ще харесат това, което ти правиш. Има хора, които ще харесат това, което аз правя. Има хора, които няма да харесат никога нищо. И нямам зор да угаждам на целия свят. Нито пропагандирам някой да се бори да угажда на обществото. Няма да стане. Ние всички сме различни. Не сме Нутела. Не сме Нутела. Треньорката ми ще ме убие. Ние всички сме различни и това е много красивото на света, на хората, които аз се запознавам, срещам всеки ден. И смяташ ли в такъв случай, че има естествени граници на изкуството, когато изкуството става гротескно? Когато изкуството спира да е изкуство и се превръща в една преекспозирана експресия, която не съдържа в себе си красота? Аз съм фен на грозното. Аз съм фен на гротеската. Аз съм фен на понякога на много гнусни неща. Не е нужно да е красиво. А защо си мислиш, че те питам тези неща? Моето търсене е за истината и за намирането на център в тази истина. Не всичко е красиво, не всеки ден е прекрасен, но ние всеки ден се събуждаме, дишаме, живеем, обичаме, плачем или кой каквото прави. Тоест, в крайна сметка, изкуството е идея. It is what it is, да. Изкуството е една идея, в която аз се опитвам да живея и да претворявам, за да може тя да продължи да съществува. И би ли казала, че ако на изкуството му липсва идея, то става порнография? Да. Дори когато не говорим за сексуалност. Става пошло. Много ми харесва тази дума. Пошло. Пошло е. Пошло е да няма смисъл. Пошло е да няма търсене. И това е една генерализация, която при мен важи не само в насоката на изкуството. Имам още един любопитен въпрос за теб. Ужас. Да. За кого снимаш? За публиката, за себе си или за моделът? Зависи от ситуацията, в която се намирам. Има дни, в които се събуждам и имам идея, която искам да заснема. Тогава бих казала, че снимам за собственото си търсене и за собствената си истина. Самозадоволяваш истината на душата си. Да, но тя върви с другия отсреща. Пак е диалог. Неизбежно. Трябва някой да ми се върже на акъла. Защото иначе сама не ми се е получавало за момент. Когато използвам изкуството като терапия, със сигурност е за да мога да преведа другия и да му покажа едни неща в самия него, които
трудно се виждат, понякога ни е неудобно да видим, но те за мен са красиви и са много стойностни. Човек се страхува от отражението си. Да. Такива неща винаги са трудни. Трудни са, когато, пак се връщам там, трудни са, когато има страха, че ще бъдем отхвърлени. Заради малките ни бъгове. А има ли ситуация, в която ни е страх да бъдем отхвърлени сами от себе си? Аз се боря с това всеки ден. Ти как си по темата? Много често. Аз съм най-големия си съдник. Всички сме. Без съмнение. Надявам се да не си прав, но може и да е така. Аз вярвам, че страха от това колко жестоко ще ни осъди обществото неминуемо минава през лупата на собствената ни осъдителност. Ние осъждаме себе си много по-жестоко, отколкото обществото може да ни осъди. И точно това увеличава този страх и го създава на първо време. Оттам пониква това семе. Вътрешното ни аз може да бъде един много голям стоп за осъществяване на всички идеи. Дори за това да мечтаем просто. Тоест тук вече не говорим за критика, тук говорим за... Тук говорим за едно блокиране. Тук говорим за цензура. Да. Изключителен разговор. Много съм ти благодарен за него. И аз си благодаря. Остави много храна за размисъл. Надявам се нашите слушатели не само да размишляват върху този епизод, но и да останат на линия за още такива пикантни епизоди. И аз благодаря ти за поканата и съм изключително щастлива, че можем откровено да водим такива разговори. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви за поредните 30 минути, в които можахме да споделим себе си. До следващи срещи.